пожари един след друг в Гърция. И това е защото се опитват да се върнат към езическите богове и палат огньове и цели села са изпепелени в Гърция. Ние те молим, Господи, не допускай такива наказания за България, защото и тук България кукърски, езически глупости се разнасят из България. Господи, смели се на страната ни, народа ни и ти управници, които се стараят да възродат езическите обичаи. Господи, вразуми ги, изобличи ги, предупреди ги. Молиме те, смели се над домовете ни, над родовете ни, привличай към себе си нашите родини по път, Господи, които не те познават, да те познават и да намерят спасение на душите си. Тие, които желаят да дойдат, но не са могли да дойдат там, където са, посети ги, благослови ги в чужбина, в България, в Германия, в Америка, навсякъде, където има наши сънародници, помагай им и ги пази от всякакво зло. Сега те молим и за Сандра и за това момиче от Левхимия. Господи, къде е моят дръжка? Молим те, Господи, за това дете от болно от Левхимия. Как се казва? Добринка. Добринка от Ямбол. Господи, ето тази дреха символизира тялото на Добринка. Господи, не знаем причината, поради която то се е разболело от Левхимия. Но ние те молиме да очистиш кръвта й, да възстановиш, ако има увреден черен дроб, Господи, или сърце, или кръвоносна система, изцери Добринка. Помилвай я, Господи, подари шанс да живее и да прослави името ти. Води родителите към спасително покаяние. Господи, помилвай я. Ето ние вършиме това, което ти си наредил. Полагам ръце за пълно Божествено изцеление на Добринка. Помазвам тази дреха, която символизира тялото на Добринка в името на Отца и Сина и Святия Дух, и която бъде поставена върху тялото на Добринка да се разпръсна всички болести, зли, нечисти духове и това момиче Добринка да бъде върната към живот. Амин. Господи, благодарим ти и за Сандра, но има малко намаляване там на изследванията на кръвта. Ние те молиме да я възстановиш. Господи, да укрепи здравето и да укрепи всички органи и системи в тялото на това дете. Господи, ти знаеш ставането, лягането. Ако има родова наследствена обремененост, разруши я и благослови Сандра, помилвай я, оживи я, да бъде жива, здрава, весела и щастлива. Ето, помазвам тази дреха в името на Отца, Сина и Святия Дух за благословение, за изцеление и за вечен живот. Господи, възстанови я съвършено и дай съвършен мир. Амин. За това 2-годишното дете болно диабет. Значи виждам едно малко момченце седнало и плаче. Около него вода, сякаш има водоема, а то не е потънал. Водоема е сякаш от това. Света! За Добринка. Добринка. За Добринка. Дрехата държиш един бял гъл. После се вижда една метарка, която мери месо през машина и го прави на кайма. Ами, грях има там. А пак за Сандра, или Сандра както се казва, един черен парен
Еди, не се криви там в голове, идвай по-напред. Там ти е сигурно. Нямаме къде да бегаш ти на там и на там. Кажете ми какво песен, да я знаем. Църква Божия. 51 тук. 51? Да, Църква Божия. Мисля, че всички я знаем. Избавление от Иисуса.
Е, тук е пенсиотора. Ето. Знаете ли, аз съм вече блажен 214. Да, нищо, дайте да изтем това, добре, всички я знаете. Аз съм блажен. Не, 214. Блажен, здраво, укрепен, гледал на Христови
Втора глава от първото послание на Светия апостол до Тимотея. И тъй моля преди всичко да се правят просби, молитви, молби, благодарение за всички човеци, за царе и за всички, които са на власт, за да прекараме тих и мирен живот в пълно благочестие и чистота, защото това е добро и угодно пред нашия Спасител Бога, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината. Защото един е Бог, един и ходата и между Бога и човека, човекът Христос Исус, който отдаде себе си откуп за всички нещо в свое време за свидетелствуно, за което аз съм поставен проповедник и апостол, истина казвам, Христа не лъжа, учител на езичниците във вярата и истина. И тъй, желая мъжете да се молят на всяко място, като издигат чисти ръце, без гняв и съмнение. Също така и жените облечени прилично, с срамежливост и целомъдри, да се ги издат не с плетенки, ни с злато, или с бисери, или драгоценни дрехи, а с добри дела, както прилича на жени, които се посвещават на благочестие. Жената да се учи в безмълвие и пълно покорство. На жена не позволявам да получава, нито да господарува над мъж, но заповядвам да бъде в безмълвие, защото по-напред биде създаден Адам, а после Ева. И не Адам биде преластен, а жената биде превластена и падна в престъпление. Но ще се спаси чрез раждане деца, ако пребъде във вяра, в любов, в святост и целомъдрие. Амин. А може да седнете, много късичка. Само че в гръцкия превод е малко по-различен, там казва, но ще се спаси чрез раждане деца, ако те, децата са във вярата, в любовта, святостта и целомъдрието. Ако децата на тая жена бъдат в вярата, надеждата и целомъдрието. А тук малко са го, братята от синодалния превод са го нагласили. А то е точно така. То е точно така в действителност. Родителите ще отговарят за това, че не са възпитали децата си. Те отговарят пред Бога. А ония родители, които децата им са във вярата, в чистотата, светостта, в целомъдрието, ще получат награда от Бога. Ние знаеме това и от Библията с историята с свещеник Илии. Ние ще прочетем малко нещо от него. Но сега тук да кажем за дали се молиме за управниците. За всяка власт да се принасят молби, за да преминеме един мирен и тих и спокоен живот. Ако ние се молим за нашите управници, Бог ще ни даде мъдрост как да управят страната, за да живее страната ни в мир. Ако и критикуваме и постоянно плюеме по тях, няма да стане. Ще ядем бой. Но истината е, че едва ли има управник в България, който да не сме го критикували и от който да не сме били недоволни. Който ще да е? Ако вземете историята, ще видите. Всеки един го, даже светия цар Борис, покръстител на българите също. Той е бил тиранин, той е избил толкова родове, той е избил прабългари. Не знаеме Господ и съдята. Така и за днешните управници. Но и все пак Господ ни е дал мъдрост. Ние не можем да благославяме управник, който говори против Бога. Или хули Бога. Какво да правим с такъв управник? Вразуми го, Господи. Вразуми го. И Господ може да го вразуми по много бърз начин, да го накара да се извести и да се опомни. И за това трябва да се молиме. Тук ние не имаме царе вече, ама така пише. За царе, за всички, които са на власт, да се молиме.
Защото това е добро и угодно пред нашият Спасител Бога. На Бога угодно да се молим за всички човеки. Управници, високо поставени, ниско поставени, началници, съседи, комчи, приятели, да се молиме. И сестра Теменушка ме питаше, как си, какво си правил цяла нощ да се молиш. Аз бех написал един списък от 650 души. 650 души. Всички, които ги познавам. Ученици от долните класове, съученици, той Иван Драган Петкан, всички, които ги знам. После в гимназията, после в техникума, после в работата, в едната работа, в другата. 6 септември, 3000 души беше завода, за който се сещам, пише го, началник, директор, близък, роднина, какъвто и ще да е. И като почна да се моля един по един и нощта мина. И нощта минаваше. Сега не се моля за така, нали, за всички човеци, така се старах да изпълня тая заповед. Но, за съжаление, онзи ден ми попадна тая тетрадка, дето съм ги написал, и като започнах да ги преглеждам, едно 70-80% от тия хора са си преминали. Те си отишли. Мои са ученици, останали са тук, там некои. Мои врагове даже, нема ги отидат. Има един холандец ли беше на 130 години и го питат, какво ще кажеш за живота си? Ами вика, много съм благодарен на Бога, че надживях всичките си врагове. Имах много врагове, обаче всичките ги надживях. Те искаха да ме уморят, ама те всички заминаха, аз останах. Нали, той се радва, но аз не мога да се радва за враговете ми. Радвам се, ако някой от враговете ми е повярвал. И вижте какво казва апостолът. Бог иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истина. Иска, ама човеците не искат. Човеците не искат. Ето, той е брат Димитър ми каза, миналата седмица, неговия баща, молил го е, болен е бил баща му и казал, абе извикай ме, помилвай ме, Господи. А той вика, не, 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 не. А ви кажи, милост, Господи, бе, да не се мъчи. Не, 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 и така издъхнул. Не иска човека. Какво да направи? И сега той ме пита, какво да направим, литургия или какво да направим, за да спаси. Не става вече. Нали, не мога да променя думите на Исус. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Исус го казва, аз не мога да го променя думите. А Бог иска и Той да се спаси. Иска всички човеци да се спаси. Вчера съм се сетил за Корнелия Нинова, нали, голема комунистка. Но аз слушам, що ме види и затварям телевизор. Та-та-та-та-та-та-та-та. Обаче вижте какво име носи. Корнелия. Може би баба е била Корнелия и са кръстили на Корнелий. Римския стотник. Първото семейство от езичници, които повярва в Господа. Първото семейство. И може би баба е била евангелска християнка, а тя сега не може да се говори. Ама и за тех трябва се молим. Вразуми ги, Господи, вразуми ги. Да се молим и за такива хора, които има такива във всеки дом. Ето, сестра ми има един зет, голема работа, аристократ. Абе, Мишо, повярвай да спаси душата ви. 5 минути преди смъртта се покая. Сега си живея живот. Трябва за такива хора да се молим. Има снахи, свекърви, не знам какви невярващи. Трябва да се молим за всички човеци, Господ да ги докосне. Защото един е Бог и един ходата и между Бога и човеците Христос Исус. Това е положение. Не може Мохамед да ни помогне. Сега аз съм ви казал, Чавдар Драгойчев,
Ще се молиме, вика, ама на Бахай. Ама Бахай не може да ти помогне, бе, човек. Бахай умрел, той е, са му направили в Иран мавзолей като на Ленин. И ходат там, там му се кланят на Бахай, бахаистите. Ама той е умрел, не може да ти помогне, бе, човек. Има само един, който може да ти помогне, това е Исус Христос. Искаш ли да се помолим на Исус Христос? Не. Какво да направим? Господ иска да го изцели, иска да го изцели. Не. Отиваме в един там, на тогава беше Бирюзов тая улица, един блок, един младеж, нещо станало с него, паднал, парализирал се. Момче, искаш ли да се помолиме на Господ Исус Христос да ти цели? Не. А какво искаш? Да се помолиме на Димитър Благоев. Вика да ме изцели. Ама как ще ти изцели Димитър Благоев, бе? Ама той е умрел, бе, не може да ти изцели, бе, Исус Христос е жив. Не. Какво може да направим? Какво да направим с такива човеки? А Господ иска, ето, отишли сме там на крака и той ще види в съдния ден, че с нас е дошъл Господ до леглото му. Искаш ли? Не искам. Искам да дойде Димитър Благоев. Е, няма да дойде Димитър. Защото Димитър Благоев не е умрял за греховете ми, а Исус Христос е умрял за моите и твоите грехове и дал откуп за душите ни. Той е платил с кръвта си и вече ние може да бъдем негови. Всеки, който дойде, който и да е, сега ние говорихме, нема роми, нема турци, нема арменци, нема всеки, който дойде, той казва, който дойде при мене, няма да го изпада вънка. Няма да го изпада, да дойде. И затова мнозина, които очите на културните хора изглеждат глупави, ще се окажат, че са мъдри. А те са много по-глупави, защото разчитат на науката, разчитат на не знам какво. Разчитат на културата, на възпитанието и накрая, като не приемат Господ за свой спасител, на празно съживяване. И така апостола препоръча на Тимотей, който е епископ в Ефес, да мъжете в Ефес да издигат ръце не гневливи, не съмняващи се, на всяко място да издигат чисти ръце и да призовават Бога от чисто сърце. А жените да се обличат прилично, срамежливо, целомъдрено, да се гиздат не с плетенки, ни с злато, или с бисери, или драгоценни дрехи. Това е слабост на жените. Знаете, че те се стараят. И мой приятел се развежда и жена му повика баща и тя, нали, ние се познавахме, и тя казва, еми, не ми е купил, вика, едни обувки. И той отвори там гардероб и натрупа един куп обувки. Вика, че са ти, е да, ама тия са стари вече. Един куп обувки, не ми е купил една рока, отвори гардероб, пълно, вика, ето аз имам само един костюм, всичко е нейно. Защо е така? Не знам защо е, но знам, като отидеме в чужбина на екскурзия или с командировка, мъжете седнат некъде или в някое кафене и нещо друго да вият. Жените тръгват по магазините. От магазин на магазин, нема пари, не мога да купи нищо, обаче обикалят, гледат тук, гледат, ако може да донесат тук целият цум. И затова, понеже така са склонни, така естеството Бог го е направил, че жената трябва да се направи да бъде прилична, хубава, красива, жена, мъжа да я хареси, но да не са с такива плетенки. Няма нищо против да е сплетена косата. Знаете, нашите баби не си постриваха косите, нали, до кръста им беха плитките отзад, но една плитка или най-много две. Момичетата на две. Обаче вижте какво тия африканките имат по 20 плитки тук. По 20 наплетено, това трябва, за да го плетеш, трябва цял ден да се занимаваш само да ги плетеш тия плетенки.
Е, за такива плетники явно говори апостол, че не е редно да се украсяват и с златни. Е, едно време, знаете, нашите баби изгледат на хорото, един нинес тук трябва да има пендари или нещо друго, или поне една пендара, да покажат, че имат злато или нещо друго. Не го препоръчва апостола това, а препоръчва жените със срамежливост да се кичат и със целомъдрие. Когато един мой приятел се женил там и завел момата от тех и тя се развикала и се скарала с баща му, с майка му, още не са се годили, още не са се баща му карал. Жена, в която нема срам и свян, е буклук. Жена, в която нема срам и свян. И верно, той се ожени, живя няколко години се разведе. Не може да отидеш там и да се караш с бъдещия си свекър и да се препираш и да се налагаш. Ама може, е факта, че може. И затова най-голямата красота на жената е точно това, нейната цветливост, срамежливост, да не се налага и така нататък. Жената да се учи безмълно и пълно покорство. Пълно. На жена не позволявам да получава нито да господарува над мъж, но заповядам да бъде безмълвие, защото по-скоро биде създаден Адам, а после Ева, но тук в това поучение много хора страдат и ми се оплакват, и млади, и стари. Млади сестри ми се оплакват, че се скарали с баща си, или се скарали с мъжа си. Тя знае, тя получава, каквото тя каже, това ще бъде. Викам, що се скарахте? Еми, защото направих на майка ми такава и такава забележка. Направих на баща ми, еди, ма как ти ще правиш забележки на баща ти, бе, момиче? Ма наведи глава там и слушай, какво ти каже баща ти, изпълнявай. Ама не, не имам ли право на лично мнение? Ами имаш, ама си го запази твоето лично мнение. Изпълни това, което ти казва баща ти. Ма той може да не е прав. Ако го изпълниш, Бог може да го направи той да е прав. Бог може да обърне нещата. Ако послушаш, ако се налагаш, няма да стане. Нема и оттам. Идват, разправи, препирни, разводи, гюрунти, защото жените не се покоряват и не искат да слушат. А пък мъжете имат друга заповед, но тук не я казва. Трябва да обичат жените си, и така да обичат децата и жените си, че да са готови да дадат живота си за тях. Когато го казах един път на дружба, весел. Къде такива мъже? Къде има такива мъже? Ами има, имало е. И сега, тук накрая, и не Адам биде превъстен, а жената биде превъстена и падна в престъпление. Но ще се спаси чрез раждане на деца, в гръцкия превод също е, ако те, децата, пребъдат във вярата, в любовта, в светостта и в целомъдрие. Ако нейните деца опазат вярата. Но вижте какво става трагедия, ето. Брат Патриков е срещнал Стайко, дай един лев. Баща му беше чудесен проповедник. 50-та църква на Варна. Там съм го слушал. Какво става с децата на пастир? Къде са? На пастир Зарев, дъщеря му наркоманка. Едвам се откъсна от наркотиците, от град на град, от село, скита се като немила, недрага. Ама защото църквата не обърне внимание на тия неща. Какво става с тия хора? Внука на пастир Димитър Апостол решил пък да става будист. Той ще става будист. Какво става с тия хора? Какво става? Какво е това отстъпление? И тук това искам да ви кажа, мили сестри, но и братя,
че ако вашите деца са отстъпили от вярата и станали вероотстъпници, Бог ще ви държи сметка. Бог ще ви държи сметка и ще ви изправи и ще каже къде са децата. Къде са внуците ти, сестра Цветанка, къде са синовете ти? За мен ми е лесно, не имам деца, не имам да отговарям. Обаче аз гледам да отговарям, пък че баща ми и майка ми да не отговарят заради мене. Нали, да кажа, абе, кого възпитахте това ваш син? А къде е тръгнал? И ще прочетем един пасаж тук за едни синове, които станаха причина целия род Араонов да бъде отсечен от благословението. Двама сина. И вижте какво е писано тук. Самуил. Детето Самуил, знаете как се роди, историята ви е известна. И там, при скинията, служеше един свещеник или благочестив свещеник от потомството на Аарон. А синовете на Илий бяха лоши човеци, те не познаваха Господа. И дълга на свещениците спрямо народа. Не познаваха своя дълг като свещеници. Когато някой принасяше жертва, слугата на свещеника дохождаше с виница в ръка, докле се вареше месото и я спущаше в котела или в котлето, или в тигана, или в гърнето, и каквото извади виницата, това вземаше за себе си и свещеникът. Тъй постъпваха те с всички израелтани, като дохождаха там в Силом. Или пък беше твърде стар и чуваше всичко, що правеха синовете му и всички израелтяни, и че те спят с жените, които се събират при входа на скинията на събранието. И им рече, защо правите такива работи, защото чувам лоши думи за вас от целия народ Господен. Не, деца мои, не са добри слуховете, които чувам за вас. Не дейте прави тъй, понеже не са добри слуховете, които чувам. Вие развращавате народа Господен. Ако човек съгреши против човека, ще се помолят Богу за него. Но ако човек съгреши против Господа, кой ще бъде ходатай за него? Ала те не слушаха гласа на баща си, защото Господ вече бе решил да ги предаде на смърт. Но Господ пак им даде шанс, като изпрати един Божий човек. И дойде един човек Божий при Илия и му рече, тъй казва Господ, не открих ли се на бащиния ти дом, когато те бяха още в Египет, в дома на фараона, и от всички колена Израили ми, не си ли избрах него за свещеник, Араон, за да пристъпя към моя жертвеник, да кади тъмян, да носи ефод пред мене? Не дадох ли аз на бащиния ти дом от всички с огън изгарани жертви на синовете Израили? А вие защо тъпчете с нозе жертвите ми и хлебните ми приноси, които съм заповядал да се принасят в моето жилище? И защо предпочиташ синовете си пред мене, като се гоиш от начатъците на всички приноси на моя народ Израил? Свещеника пастира не може да предпочита децата си пред Бога. Ето тук, което говорихме за този случай там, ако някой не намрази баща си и майка. Не да намрази, а трябва да пренебрегне децата си заради Бога. А свещеник или само ги кандърдисваше и нищо не направи. Затова Господ Бог Израилев казва, тъй, аз бях рекал тогава, домът ти и домът на баща ти ще ходите пред лицето ми навеки. Но сега Господ казва, да не бъде тъй, защото аз ще прославя ония, които мене прославят, а ония, които ме безславят, ще бъдат посрамени. Ето настъпват дни, в които ще пресека мишцата ти и мишцата
на бащиния ти дом, тъй че никога няма да има старец в твоя дом. И ти ще видиш злополуката на моето жилище при всичко, че Господ прави добро на Израиля и пред всички дни не ще има старец в твоя дом. Аз няма да отстраня всичките твои от жертвеника си, та да изнорявам очите ти и измъчвам душата ти, но цялото поколение на дома ти ще умира в средна възраст. Разбрахте ли? Двама прелюбодейци станаха причина цялото поколение на Ароновия дом да умират в средна възраст. В средна възраст. И сега, айде да го направим, Панчо, с пост и молитва да се удължим живота. Когато Бог е казал, средна възраст. Заминават се. Не може. Обречени се. Заради двама непрокопсаници и невъзпитани свещеници. И ето ти личба, която ще стане с двамата ти сина Офни и Финеес, и двамата ще умрат в един ден. И ще си поставя бере свещеник, той ще постъпва по сърцето ми и по душата ми, и неговият дом ще направя твърд, и той ще ходи пред моя помазаник пред всички дни, и тоя помазаник е детето Самуил. Знаете историята, Бог му говори, той беше дете и чу: Самуиле, Самуиле! И Господ дойде, застана и викна, както първи и втори път: Самуиле, Самуиле! И Самуил рече: Говори, Господи, понеже твоя раб слуша. И Господ рече на Самуил: Ето, ще извърша в Израила нещо, за което който чуе, ще му писнат и двете уши. Понеден аз ще изпълня на Илия всичко, що съм говорил за дома му. Аз ще почна и ще свърша. Аз му обадих, че ще накажа дома му навеки за оная вина, дето той знаеше как синовете му безчинствуват и не ги обуздаваш. И поради това кълна се пред дома на Илия, че вината на Илиеве дом няма да се заглади навеки нито с жертви, нито с хлебни приноси. Самуил спада сутринта и стана рано и отвори вратите на дома Господен. Самуил се боеше да обади на Илия за това видение. Но Илий повика Самуил и рече: Синко Самуиле, той отговори: Ето ме. И рече Илий: Какво ти бе казано? Не скриви от мене, той той ще направи Бог с тебе и още повече ще направи, ако скриеш от мене нещо от всичко това, що ти бе казано. И Самуил му обади всичко и не скри от него нищо. Тогава Илий рече: Той е Господ, каквото му угодно това да направи. И вие знаете какво направи. Двамата му синове загинаха в един ден, и когато му казаха, той беше тежък човек, седнал на един стол, падна и пречупи гръбнака си и умря. И когато съобщиха на Финеесовата жена, че мъжей и свекари са починали и че ковчегът Божий е пленен и че така свекари и мъжей са умрели, преви се на колене и роди, понеже и беха дойли болките. И когато тя умираше, жените около нея и казаха: Не бой се, ти роди син. Но тя не отговаряше, не обръщаше внимание. И нарече младенеца Их Авот, като каза: Отиде си славата от Израиля, с пленяването на ковчега Божий в и смъртта на свекъра и мъжей. И тя рече: Отиде си славата от Израиля, понеже ковчегът Божий е пленен. Разбирате ли какво става, когато вашите синове и дъщери вършат неправди, беззаконие, какво може да се случи в целия род? Затова родителите ще получат награда, ако възпитават порядъчни синове и дъщери.
За съжаление, чуваме по медиите, излизат родители и казват: а аз не искам моите деца да учат вероучение и да вярват в Бога. Не искам. Но това са атеисти и безбожници. Когато става въпрос за децата на вярващите, тогава е много жалко. И за това бъдете като вдовиците. Бъдете като цветанка. Вие може би казваме омръзнани цветанка с нейния Николай. Обаче вие знаете, че няколко години наред тя носи тук една бележка. Николай, Бог да го освободи от наркотиците, цигарите, алкохол. Освободи го. Освободи го. Освободи го. Освободи го. Е, тук на всяка служба имаше бележка от Цветанка. Господ да благослови Николай, да го освободи от наркотиците, от цигарите, от алкохол. И може би сега в събота, аз бях много изморен, нали? Първо се молихме за тук наред се наредих, се молихме преди службата, после се удължи службата и накрая пак се наредиха и затова ви моля от събота ще се молим преди службата, за тия, които са много тежко болни. След това ние се молиме в молитвата. Ние се молихме за Николай: Господи, благослови го, запази го, защити го, оп, айде пак. Имайте предвид, че аз съм с ограничени човешки възможности. Не може след 5 часа тук прав, айде още един час отпред са, нали? Нали сме се молили сега в църква? Ако имате вяра, става. Ето аз ви казвам. Нали, молихме се за една жена, Сан Франциско, сигурно е на 20 000 км. Бог е цели. Петия прешлен беше и пречупен. И Бог е цели. Молихме се за тая сестра Юлия от това какво село беше, Плевенско, Бог е цели там, дископатия. Не може да стане, не може да си обгува чорап. Молихме се, тя стана и дойде ето. Нема нужда по 10 пъти да се молиме, но пак настоявайте както вдовицата. Искаме, искайте, искайте особено за децата ви, за синовете ви, дъщерите ви, Господ да покаже милост. Така. Сега ще се молиме, да се молиме за брат Иво, който също има някакъв проблем, дископатия ли е. И малко по-добре, ние с нощи се молихме за него, само че аз обърках имената, баща му се казва Валентин, не Йосиф, а Йосиф е бащата на една страпетка от къде беше там в Палчик. Ще се молим и за Йосиф, който има същите проблеми. Кажете и вие нуждите. Няма да списък да чета сега. Ако има нужди, кажи брат. Една сестра, Деси, която е с диагноза. Колко е това така? Трудно е, докторските работи са така понякога сложни за, как да кажа, за изясняване. Рак на гръбначния стълб. Така и може би... Какво е на гръбначния стълб? Рак. Рак? Да. По гръбначния стълб? Да. Деси, ще ми така... за дъщеря ми, Господ да я привлече трайно във вярата. Учена е, кръщавана е, обаче... Кръстена е, чувала е. Да. Ами, има две също... Момичета, родителите на едното момиче се овадиха преди, тя беше 9-ти клас, дойдоха у нас ученичка, кожата й се пука и страшни болки и лекарите казват, не мога да открием никаква диагноза, не знаем от кого е. Опитваха се да я лекуват и накрая казали на родителите, тая болест се лекуват само бабите.
търсете там бабички да баят нещо, да направят да бъде черена. Те дойдоха от дома и от дума на дума ги питам за това, за онова, да не са поколи Святия Дух, дали са вярващи, дали... И накрая се оказа, че бащата е обещал да даде, не помня, мисля, че 1000 лева за ремонт на православната църква, която протекла, те са от град Елена. Обаче пастира в 50-та църква там казал, православните не са в истината, дай парите тук. И той дал парите там и тогава това дете боледува. И аз го питам, а колко пари даваш на месец за лекарства? 700 лева. Обаче няма никакъв ефект. А викам си, аз тия 700 лева, вместо да ги даваш, събери и ги дай на православната църква да си направят покрива, защото си, това е оброк, обрекал си, думата е излезна от устата. И той направи това, събра парите, даде ги там да си направят покрива и момичето се оправи. И минаха години, един ден на паметник Левски ми вика, здравей, викам, здраве желая, ма не те познавам, коя си ти? Еми, аз съм един коя си, Милена. От... А, дето имаше такива и такива преда. Завърши висше образование, започна работа и сега е решила да се жени за някакъв разведен, който, нали, е много по-голям от нея, но е разведен. И майката ми пита, какво да правим. Викам, нищо не мога да... Не мога да поема аз отговорност, сега да се жени. Тя като се е навила на пръста, ще се жени. Обаче, какво казва писание? Какво казва? Който се ожени за напуснат или за напусната, прелюбодейства. Това е слово, това Исус го говори. А че това е пълно с такива, които са жени и развеждали и така нататък, то... Това е истината, но понеже ме питаш, това е. И не е само тя. И сега да се молиме Бог да я вразуми. Ние се молиме, но тя има свободна воля. Не можем, иначе ставаме чародей. Господи, направи това момиче да не се жени за това човек. Тя е решила да се жени и не знаем до къде стигна. Същата работа беше тук на сестра Васка, като живее по-надолу. Те са от Божия църква, ама така от Борисовите, нейната дъщеря, хубаво момиче, вярващо, и на бачо Хиро ходеше и по едно време обаждата сестра Васка, моля ти се да се молиме, дъщеря ми се зени за някакъв разведен от Варна. Ама викам, това е нейна работа, аз не мога, какво да се моля? Нищо не мога да направя. Да се молиме. Не, да не стане. Обаче стана. Тя се ожени и си замина. Той е разведеният човек. Казвам това, защото има и такива случаи. Димче, Гери се е разведен, Димче е разведен. Моята братовчетка зависи от причината. Ако има прелюбодейство, Исус казва, може да оставиш такъв, при който има прелюбодейство. Обаче апостол Павел казва да си остане така. Сестрата или брата, ако друг е извършил прелюбодейство, може да го напусне. Но по-голямото е да му прости. Една сестра се обажда. Брат Петре, какво да правя? Хвана го в леглото с една ученичка. Викам, имаш право да се разведеш с него, защото е извършил изневерил те. Имаш право. Исус казва, освен по прелюбодейство. Но по-голямото е да му простиш. Ами заради децата ще му проста. И след време ги видях двамата с двете деца в НДК-то отият на църква. По-голямото е да му прости. Това е истината. Но да се молиме, тя предлага. Моля ви се, молете се, Бог да я вразуми, къде е тренала сега да се жени за това разведе. Ние ще се помолиме, Господи, вразумия, но ако тя има свободна воля. А Бог няма да й се наложи. Няма да й се наложи. Няма да правиме магии, сега да разтураме.
Другия случай е с едно момиче, което е решило, много духовно момиче, нали, от тия Иван Вълковите там, да се жени за мюсулманин. Сега и да замине за Косово. Какво значи това? Ами той може да повярва. Наистина може. Може да повярва. Но ако тя не е била вярваща, е съвсем друго нещо, а сега тя е християнка и там ще натисна да си смени вяра. Ще натиснат и ще има проблеми и родителите казват, нищо не мога да направи, моля ви се, молете се. Как да се моля? Кажете ми сега как да се моля. Да не се жени, така ли? Тя като е решила, Господ няма да я спре. Кажи, брат. Предпочита съпруга пред Господ. Моля? Предпочита съпруга съпруг пред Господ. Господ. Еми така са, еми тоест, това е. Тоест, не мъже си, защото той, нали, първоначално не е бил мъж, а приятеля си. Ама тя се надява, че там като отиде, едва ли не стане мисионерка. Няма да стане, бе. Така ще стана мисионер. Тя Сашка си има мисулмани. Мъж няма да ти съди, ама ти си го вземала, когато не си била вярваща. Нали? Еми, това е съвсем друго. А когато си християнин и се жени за мисулманин, или мисулманка се жени за християнин, знаете какво ще стане. Еми, да, Господ е мощен и силен. Кажи, Маре. И аз искам да предложа други ден, 15-ти, почват училище децата, за моята внучка, която е благословила и родена мъдрост, силна памет и от вярата в него, което е успяла да чуе от мен, да запомни, да разбере, да я държи в ръката си. Утре е кръстов ден. Да. Еми, добре, да. Ще се молим и за тия. Радослав. Да. Има нещо малко, ама иска повече вярата. Бог да му тури към вярата. Вяра. Предаде. Да предаде, да, за да може да има сила да... Ами предлагай го, това е. Предлагаш го, Господа подейства. Така. И друго. Русица Петкова, дето се моли за нея, много е по-добре. Тя за една 15 ще правя някакви основни изследвания. Приключила е с някаква химиотерапия. И чувства се много добре, сега бях заедно с една почивка. Усещам се, вика, че съм здрава, но трябва да мина на този преглед, тези изследвания, и да се прослави Бог. Еми, да прослави Бога, да, дай Боже. Еми, добре. Кажи. Господ да му даде разум. Да, почва училище. Почва, да. И да го пази, да го пази Господ. Така е, се моли за Кирил. Той си вярва, той си... Нали вярва? Той си идва тук, моли ли си? Ама подбождай го така да чете, карай го да прочете нещо. Защото колкото повече растат, повече света ги дърпа. Дърпа ги. Ами добре, да си изправим. Да, кажи ви, Вики. Усетено е в България, да, аз не съм го усетил, някой съм го усетил. Да, когато е било 8-те етажи са се разлюляли. Добре, да се изправим. Господи, слава да бъде името Ти, благодариме Ти за Божието Слово, което е дошло до нас. Благодарим Ти, Господи, за тия хора, които са жертвали живота си, за да разнасят благовестието по целия свят и то да дойде в България и българите да станаме християни. Ние съжаляваме, че голяма част от нашите сънародници послужаха антихристите и се отдръпнаха от Теб, отдръпнаха се от църквата, отдръпнаха се от Божията благодат, но това е за техна сметка, съжаляваме.
Ние те молиме за всички наши сънародници, високо поставени, ниско поставени, председатели, резиденти, министри, депутати, заместник министри, директори, господи, всички, които имат власт в тая държава, моля те, давай мъдрост така да ръководят нещата, че работите да тръгнат в България и в индустрия, и в селско стопанство, и в армия, и в полиция. Моля те, употребявай ги, души свати, разкривай крадци, грабители, разкривай такива, които минават нелегално границата. Ако има терористи още на границата, давай мъдрост, знание и разбиране на граничарите да ги разкриват и да ги ловят и тук в България да не стават терористични атаки и бунтове, да загиват деца, старци и жени. Господи, молиме те и за гърците, чуваме ние българите, чуваме, че те са много религиозни, много набожни. Но се оказа, че в Гърция се възраждат старите култове в мъртвите божества на древна Гърция. И това е станало причината за пожарите там по островите и са изпепелени цели села. Палили са някакви огньове и Господ е допуснал да разберат, че няма да търпи подигравки с неговият син и с неговото слово и да се връщат към езическите богове. Ние те молим, Господи, да опазиш България от това внушение на западните ръководители на Европейския съюз да се възроди езичеството в България. Молиме те, Господи, да изобличава всяка проява на магьосници, на кукери, на други езически обичаи, които се величаят и които се рекламират и по телевизии, и по радио, и чрез медиите. И ние те молиме, Господи, да опази страната ни от езическите обичаи. Молиме те, Господи, за мир в България, молиме те за мир в София, молиме те за мир в Израел. Ето, снощи говореха за някакво нападение на Сирия, но Израел отрича, не е нападал Сирия. Не знаем, и ти знаеш, Господи, но не допускай и там да пламне война отново. Пази твоя народ, както си ни обещал във Божието Слово, че ще опазиш. Той е малък остатък и ще го обърнеш към себе си и те ще извикат блажен идещият в име Господне, за да те приемат, да те познаят и ти да станеш техен цар и господар. И ние наближава времето, когато ще избираме президент. Господи, нашето желание на християните в България, ти да бъдеш Исусе, нашия президент, нашия цар и господар, нашия министър-председател. И затова те молиме да бъде издигнат човек, който има в сърцето си страх от Господа. И той да бъде канал за благословение на България. Слава да бъде на името ти. Господи, пресечи всички и унищожи плановете на дявола да бъде издигнат антихрист за президент на България. Разруши плановете на сатанистите. Унищожи делата на магьосници, на врачки, на гадатели. Господи, нека се явят Божиите дела в България за благословение на Твоите чада, на Твоя народ. Чуй молитвите, Господи, на Твоите чада, за техните чада, които стоят далече. Молиме те за дъщерята на брат Тодор Патриков, молиме те за зетя на сестра Мария, за сина и за дъщеря й,
Молиме те за децата на брат Иван и сестра Мария. Молиме те, Господи, за децата на сестра Ваня. Молиме те за Кирил, сестра Иоанна, сина й. Помилвай ги, благослови ги, държи близко до себе си. Молиме те за Петя, сестра Теменушка, дъщеря й. Съвършено и царение на очите й, на крака й. Смили се, Господи, за Сандра и дали съвършено и царение, Господи. Смили се за тая душичка. Молиме те, Господи, благослови сестра Цветанка и нейните синове. Антуанет в Германия, помогни му, Господи, и пази го да не тръгне по лош път. Благослови и Иво и освободи го от цигарите и алкохола. Господи, милост за Ели, промисли за работа и да си намери другар в живота. Милост за Виктор и за съпругата му и за целия му дом и род. Милост за Димитър, опази го да не хлътне в света и в греха и да не погуби душата си. Милост, Господи, за Ясен, милост, Господи, Исусе, за Панчо, смили се за всеки един от нас. Молиме ти сега, сестра Розалия ни се вади, да се молим за Кристина, защото я разиграва този демон. Тя иска да дойде тука, но той ни дава разпочване. Пречи да се облече, пречи да се облече. Господи, смили се, смамри го, това е дявол в Кристина и освободи този дом от това нападение. Смамри го, това е нечестивец, Господи. Тая нещастна фамилия, измъчена, Господи, смили се за този дом. Ако е волята ти, откри причината, но и без да знаем причината ти може да смърнем, що е дявол да напусне Христина и да освободи духа, душата и тялото й. Господи, благослови всички твои люди. Молиме те за бащата на брат Иво Валентин и цери го, укрепи здравето и сините му и брат Иво го освободи от дископатията. Разбържи го и освободи го, Господи. Дяволе, махай се от нашия брат Иво, махай се от гръбначния стълб, отивай там, където Бог не оправил място. Молиме те за тази душа, която беше представена от стара Мария с рак на гръбначния стълб. Господи, цари тая душа. Води я към спасение, покаяние и изцерение. Молиме те и за това детенце на 2 години, което е болно от диабет. Молиме те за брат Тодор, който е в много тежка форма на диабет. Господи, освободи го и цари го от този демон. Развържи го, Господи, и пусни го на свобода. Помилвай всеки един от нас, мине от глава на глава, и цари ни, благослови ни, помилвай ни, Господи. Дай ни сили и здраве да ти сложиме. Вложи в сърцата ни глад и жажда за Божието Слово. Повече да четем, да Словото ти да пребъдва в нас и ние да пребъдваме в теб, така каквото и да поискаме да ни бъде. Молиме ти за сестра Елия, за съвършено очистване и царение на духа, душата и тялото и царището видната жлеза. Нормализирай я, Господи, и цари духа, душата и тялото и милост за Антонио и цари коляното му. Господи, помилвай го, слава Тебе. Молиме Те за Емилия. Молиме Те, Господи, и за нейния дом, дъщеря й. Молиме Те за Анелия, на сестра Снежана. Господи, говори на това момиче. Възстанови храненето му, възстанови пиенето му, Господи, смили се на тая душичка. Помилвай я, Господи, върни я в живота, освободи я от всяка заблуда. Не знае, може би е чела някакви книги за такива светии, които не са яли, не са пили вода и са станали големи светии, но това не е твоята воля. Защото твоят апостол казва,
наредби за ястия, които не ги ползваха, или ако ги ползваха за малко време, и отричане от ястия, които Бог е сътворил, да ги ядеме за наслада и за благодарение пред Господ. Молим те, Господи, наистина има моменти, когато трябва да се въздържаме, да бъдем в пост и молитва, но Господи, възстанови храната, храносмилането и на Боремира и възстанови от лакомията. Също те молим за сестра Марта и за нейния внук Николай. Господи, освободи ги от този дух на лакомия. Може би и двамата станали около 200 кг. Господи, развържи ги, освободи ги и цели. Молим те, храносмилателната система, може би обмяната на веществата е нарушена и ние те молиме, Господи, да бъдат и церени и двамата и помилвай ги, слава да бъде името ти. Сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам да така. Бог Отец, Вседержител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение се лезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Света, Господ, животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има видения, откровения, Панчо, има дума. Така, за овластените, когато се овластените, моли, да, властните, ми идва тази мисъл. Без Бог, без Господар ще направя България рай. Как да ви благословя?
странните в чужди страни. За Антоанет в Германия мисията му е другаде. Така е, верно е. И той го знае. Мисията му е другаде, не е в Германия. За Христина. Значи виждам едно черно, малко куче, болонка, порода болонка от тези кадрави. Демон. Демон трябва да се гони това. Тук ма тя не й дава тя да дойде тук. Тодор, който е с диабет, вашия брат, да. Съседки е очила, го виждам в черна рамка. Понеже нали диабета уврежда очите. Да, очите. Може би за това става въпрос, но нямам. За Анелия виждам улично куче тича. Сиво такова куче, мърше куче тича. Нищо е лъже. Лъже я. Нито иска да пие вода, нито да яде. И за Марта и Николай това е дух на чревоугодничество. Тя се оправдава, че поне са бедни, това е за много хляб. Не е верно. Не е верно. Бедни хора има слави като плечо. Тия в Освиенци да не са били пълно. То лошото е, че колкото повече ядеш, толкова повече ти се яде. Това е най-вилясно. Но днеска ми... Няма натищане. Това значи, че обмяна ти всичко е... Нещо слагат в храните, в салата. Господ Марко, да. Колко щеш? За да може да... Повече да им се яде. Да, да им се яде още, още, още. Вярно. Помислено, за това да купуваш. Днеска си купиш 1 кг. Салам, утре два. За това трябва да по-естествени нещата си. Моля? Колкото може по-естествени неща да едем, по-малко да като са... Ама естествени, ама и те, те да ги знаят, те пък ги торат, разни торове. Ами да се изправим. Искам само да благодаря на Бога, че днеска ме изтери от силни болки. По едно време имах силни болки в червата и една молитва Бог ми изтери. Благодаря на Бога. Господи, молим те за брат Дани и за Димитър и те ги благослови, не ги споменах молитвата. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с народа ни, с църквите ни и църквата на Господ Иисус Христос. На това място в София, в България и в целия свят от сега и до века. Амин. Господ с нас.